Да, на теория Левски е големия фаворит в Доболс Локомотив София, но така беше и също септември София. Можем да се върнем обаче няколко месеца назад, когато двата тима откриха първенството с матч помежду си. Тогава ентусиазмът при сините беше огромен. Локомотив София пък беше в доста тежка ситуация. Сега сякаш при железничарите разликата не е чак толкова сериозна. Те отново са в преценителна ситуация, в преценителен момент. Сините обаче са много далеч от емоцията, която имах в началото на сезона. Още малко около тези теми и всичко останало в един малко по-технологичен материал на Ясен Деянов. Кошмар след кошмар, който сякаш не свършваше. Ден след ден, матч след матч. За да се зададе обаче и паузата, може би идваща като необходимия за Левски период, по време на който щяха да се лекуват сериозно отворените рани в синьо. Да получим 3 гола на Герена, просто може да се определи само с една дума срам за всички нас. След като победи Арда в края на септември, Левски делеше върха с Лудогорец, а двата отбора имаха равен точков актив. Впоследствие обаче хората на Генчев допуснаха 4 загуби в следващите си 5 мача в елита, а последния крак бе срещу Новака септември, който изпрати сините на цели 12 точки зад лидера от Разград, който има и двубой в аванс, с който може да дръпне на столичани с цели 15 пункта. Именно този срив логично пренастрои целите на клуба от стадион Георги Аспарухов от преследване на шампионската титла към борба за местата, даващи право за участие в европейските клубни турнири и битка за купата. Факта, че има натрупа толкова загуби напоследък, вече удържавали го титлата, амбициите бяха заявени, но... Въобще не трябва да говорим за титла в такава ситуация, в матч като днешния. Повтарям се още един път, искам да се извиня на феновете за нашето поведение в днешния матч. За да излезе от кризата, Левски приема тимът, над който надделя най-звучно през сезона – Локомотив София, където и самият Станислав Генчев има своето сравнително скорошно минало. С постигнатото до сега в първите си 15 мача в лигата начело на Левски, роденият в Дряново специалист подобри своето лично представяне спрямо старта, който имаше начело на всеки един от предните си 3 отбора за същия брой срещи. Като в Ботев обаче, кота 15 дори не бе достигната и фатален се оказа още 6-тия сблъсък в ФБ лига. Кариерата на бившият полузащитник на треньорската скамейка започна трудно и начело на етър специалиста се поздрави с едва 2 успеха в рамките на 14 мача. След което обаче се изстреля високо, поемайки Лудогорец, с който не загуби нито веднъж и спечели 11 от първите си 15 шампионатни битки. Преди само дни старши треньорът на сините получи нужното му доверие от ръководството на клуба, а логично е и от него да се очаква да измъкне Левски от кризата. Ясно е, че ситуацията при столичани изисква моментална реакция, каквато единствено наставника би могъл да предизвика от своите футболисти. За сините титлата вече изглежда като безкрайно далечен оазис, от който Левски сякаш сам избяга с последните си лоши резултати. А мнозина фенове вече преструктурираха целите пред отбора. Място в Европа и преследване на купата. Дали обаче Генчев ще успее да изведе своите футболисти до новата цел, която си постави самият наставник, а именно 4 победи в първенството и четвърт финал за купата на страната? Отговорите е време да започнат да излизат на повърхността. В Левски, очевидно, е настанало време за мъже и момент, в който самия Генчев може да покаже от какво е направен. Всичко обаче ще започне в ден, в който именно негови доскорошни съратници ще опитат да му нанесат още една тежка рана. Всеки сезон е ново начало. За Левски обаче има ново начало вътре в самия сезон, тъй като наистина нещо трябва да се промени най-вече в играта, в настроението на сините след тежката поредица. От резултати добрата новина за Левски е, че според мнозина те имат правилния треньор, поне що се отнася до точно тези елементи и с някои дребни детайли, които да бъдат напаснати. Локомотив София, според сините привърженици, би трябвало да бъде победен. Какво обаче става в тима, тъй като добрите новини са свързани с Асен Митков и Майкон, които вече тренират наравно с останалите. Отново се говори, че Серкан Юсин ще пристигне в тима. Това се говореше и през лятото, но той към момента все още е футболиста на Крумовград. Между другото, Левски има най-резултатните защитници в ФБ лига.
сред тях можем да отличим Кристиан Димитров. Още 7 гола за бранителите на Левски, което е наравно, забележете, с полузащитниците. Така че отлично постижение в тази насока. Иначе работата около новия стадион напредва доста сериозно. Чуваме все повече идеи, че стадиона ще бъде ориентиран в различна посока, че сектора ще бъде бутнат, че финансирането напредва и почти вече дори осигурено, и че най-вече общината работи в тази насока. Що се отнася до Локомотив София, и там имат леки проблеми с контузени. Тейшера и Ненов са аут, така че е отслабена офанзивната мощ на Локомотив София. Тима е без победа в 11 срещи от първенството. Това най-слабата серия от всички в FBET Лига. Прилича бивш национал Октавио и Патрик Колан. Локомотив София, такива информации има в медийното пространство. Иначе съставът е допуснал 6 гола в добавеното време, като 4 са от Левски в откриващи кръг, така че явно след това ситуацията се подобрила. Толкова около този двой, толкова от преди кръга към настоящия момент. Правим още една кратка пауза, после обратно.